7 минути. Само толкова бяха нужни на крадци да задигнат 8 безценни бижута от Лувъра. Всяка година от галерии и музеи се крадат над 50 000 произведения на изкуството и само 5 до 10% от тях биват открити. Нека заедно да надникнем в най-дързките обири на картини в света. Гълъбът с граховото зърно на Пикасо. Творбите на Пикасо са едни от най-привлекателните плячки за крадците. През май 2010 година картината, която се оценява на 20 милиона евро, е открадната от Музея за модерно изкуство в Париж заедно с още 5 други. Те не само са били внимателно извадени от рамките, но се смята, че това е направено от един единствен човек – концертът на Вермеер. Оценена на 200 милиона долара, картината държи рекорда за най-ценно откраднато произведение на изкуството. Крадците й се преоблекли като полицаи, арестували охранителите и задигнали общо 13 творби. Сред тях е и емблематичната картина "Буря в Галилейско море" на Рембрандт. За откриването й е била обявена награда от 5 милиона долара, която впоследствие е удвоена. Но и до днес картината остава в неизвестност. "Макове" на Ван Гог е била открадвана цели 2 пъти, и то от едно и също място. Макар да е малка по размер, картината е оценявана на 50 милиона долара. Мостът Чаринг Крос, Лондон на Моне. Картината изчезва през 2012 от галерия в Роттердам. Банда румънски крадци влизат през задния вход, грабват няколко картини и избягват за само 2 минути. Парижките крадци имат да ги гонят. Година по-късно обаче те са арестувани, а един от тях твърди, че произведението е изгоряло във фурната на майка му. Още интересни факти по темата ще откриете в Арт Портал.